Тъй ли? Добре, този път. Ага. Нищо. По-добре някъде там. Невястата видяхте ли? Невястата я видях, аз така и качвах нагоре на пътя. На телефона ми се. Има един връх. Искаш ли ти да си сега, след това? Искаш ли? Да ти пусна ли? Добре. Да, добре. Може ли след това тази госпожица да... Пееш или викаш? Сега да се... Айде. Стъпи на земята. На земята долу. Чакай, къде го сложа? Не сложа го на земята. Да, ходи надолу, ще тръгне. Добре, телефона не бъде. Дайте аз прикажа. Разбра. Ами не се казва. Няма... Добре, Мага, приготви се. Бека, изчакай ме! Ще ми помогнеш. Ако може да се пусне тя, за да изчака там да й помогнат. Извинявайте, че... Добре. Пази се от въжето. Магда, дръпни се. Мамо, че ще ни изчакаш? Разбира се, ще ви изчакам. Млади дами. Нататък два пъти запуснати, тук да не запусне. При толкова млади дами, той е срамота да човек да не се пусне. Толкова безстрашни, че